в най-женския месец с нашия луд пътешественик Маги Гигова ще си говорим за това къде могат да отидат жените да се поглезят. Те могат да се поглезят на много места, но ние сега си правим един пътеводител на разкрасителния стопаджия за по-необичайни места. Така. И всъщност може би трябва да започнем с любимата ми Гоа. Това е най-малкият 25-ти индийски щат, в който възнамерявам да се пенсионирам. Защото това е по-плавният начин да възприемеш Индия. Аз да не възнамеря. Ами мисля, че ще възнамериш. Да. Там португалците са останали 450 години и са си тръгнали 1961 плачейки. Защото климата е приказен, 105 км девствена плажна ивица, защото местните се къпят с дрехите и не стоят на плажа. До тук добре. До тук добре. Едни прекрасни плажове, чието имена така ти се търкалят в устата, като Калангутан, Джуна, Вагатор, Бага. И същевременно португалците са ги научили да правят страхотно порто, което е още една точка за това, се пенсионираме там. Непрекъснато има някакви йога, ретрити, аюрведични клиники, но това, което на мен най-много ми харесва, още в преди 100-200 години са казвали, няма нужда да ходиш в Лисабон, ако си отишъл в Гоа. Защото старата Гоа, архитектурата, и ти виждаш примерно една класическа католическа катедрала, която прилича на сватбена торта. Бяла, лъсната и красива. Вътре светците са окичени с венци като индийски божества. Същевременно отиваш при да речем, в храма Мангуеши, където виждаш едни подозрително бели индийски божества. И така са умесени културите. Местният език се казва конкани и е нещо между хинди, португалски, арабски, китайски. Е страшно мелодичен. Танците им нямат нищо общо с боливудските манета. А даже са си измислили едни жесток някакъв хард-рок. На него се правят автомобилни състезания. Местен, голандски хард-рок, но сега за разкрасява. Ако обичаш някакви по-такива екзотични, странни преживявания, Гоа е твоето място, да, слонско спа. Това малко страшно звучи. Изобщо не е страшно. Примерно в Тайланд слон ме е газил. Правил ми е масаж. Нали, лягаш си. Както казах, нашия луд пътешествие. В момента, това буквално. В момента виждаме слонското спа. Даваш, обличаш си един бански костюм, даваш 12 долара и по една стълбичка се качваш върху слоницата Сами, която загребва вода от един басейн и започва да те облива. Ти се кикотиш неистово, крещиш, защото много е горещо и същевременно водата е хладна. И тя го така, десетина пъти го прави това нещо, докато се убеди, че си напълно мокър до ушите. И това всъщност е слонското спа, след което ти слизаш по стълбичката и отиваш да гушнеш слоницата и тя да те цунка. Е, добре, да няма ли опасност да се хлъзнеш и да паднеш от този мокър гръб? Еми, там си има едно нещо като юларче, на което съм се хванала, след което слизам, отивам при слоницата и дресьора казва, кажи слонче, тенкю. И слоницата казва, един такъв призивен звук издава и те цунка. И същевременно целувката е, ама точно като вендуза. Много е приятна и обикновено след като видят това клипче, приятелите ме питат, добре, сега нямаше ли слонски лиги във водата? Ми не, нямаше, бистра си беше. А, добре. Беше прекрасно. Какво ще кажеш вече, като се подложила да те... А не, не, беше прекрасно, би го повторила по всяко време. Благодарихме си с слоницата Тами и наистина беше едно такова безумно превивяване. Добре, тъй като до тук почти на 90% и аз искам да се пенсионирам в Гоа, дай другите, за да сравня дали няма да избера нещо друго. Да, мога да ти кажа това, друг път ще го разкажем, че в Бутан се бях подложила на едно бутанско спа и не съм сигурна дали някой иска да си го причини, но това е така, пускам една въдичка и ще го разкажем някой друг път. Добре, да. А сега, ми отиваме в Мексико. Оказва се, че този ритуал темаскал, на който аз присъствах в Мексико, това се нарича парна баня за душата. Всъщност, и общо взето по време на майите, всяка къща е имала един такъв, той е като баня. Само, че банята е всъщност някакво, може би, грубо казано, иглу от камъни, в което се поставя посредата едно огнище. В огнището се хвърлят билки и един шаман започва да бие тъпан по някакъв много специален ритъм. Да. Ти започваш да се потиш и същевременно душата ти някъде започва да се рее от билките. Между другото, този... Много интересен, защото пречистваш не само
тялото си. С потенето изхвърляш най-различни токсини, освобождаваш се от някои външни болести, които, примерно, някакви обриви и такива неща. Но ще опияняват, отнасяш се. Пречистваш си душата същевременно. И точно опияняването, което те пренася някъде другаде, те кара да бъдеш много по... някак си умиротворен, когато свършва цялата работа. Аз това съм го преживяла в един спа център в Плая дел Кармен, но поначало във всяко село си има. Сега, разбира се, туристическите... Балкан туристските, да. Така наречените маскали, нямат нищо общо с истинските, а пък католическите свещеници в началото им се видяло леко смислен, след което обаче много езическо. Нали, заклинания, удрят барабани, изпадаш в транс. Оказва се, да, е отхвърлено, но в момента в почти цяло Мексико това е един единствения ритуал, който се изпълнява по същия начин, както се изпълнява преди 500 години. Мен обаче ме шокира факта, че в България правят темаскали. А! Да, и виждаш, примерно, във Фейсбук пише темаскал в горубляне. Обикновено в някакви села около София, да. Звучи безумно, но се правят, защото в крайна сметка... видяла ли си какъв не. Е тамаскалът? Не съм. Не съм. Хубавото е, че точно... Много ме интересува какви билки ползват. Знаеш, баба Ванга, душата... какво е казала? Че трябва да се ползват в България билки, които са расли само в България, защото те ти помагат на тебе. А пък на мексиканеца си му помагат мексиканските билки. Да, другото. Което точно на полуостров Юкатан, освен, разбира се, Чеченица, Окшмал, пещерите, Сенотес и всички тези работи може да се направи, може да се ожениш. Много е хубаво. Давам ти идея. Mm-hmm. Сега не знам доколко бракът важи. Обаче е много красив. По-добре, ако не. По-добре, тя заради ритуала просто. Нали така Мик Джагър с там четвъртата си жена Джери Хол се оказаха неженени в един момент, въпреки четирите деца, понеже на някакъв... Той като тръгнах да... някаква кокошка. Абе, не, като тръгнах да делят милиардите. Само се това беше прякора, не искам да кажа нищо за жената. Да, се разбра, че всъщност бракът не важал. Та по същия начин може да се окаже, че този брак, който е по ритуал на май, той ритуал е възстановен от стари стенописи и вази. И всички са облечени в бяло, защото това символизира чистотата. Само, че вместо пръстени си разменят венци от цветя. Има 4 свещи с различни цветове, като бялата е за севера, разбира се, черната е за запада, а по средата стои една свещ, която е зелена и символизира майката земя. Разменят си символични дарове, младоженците. Той поднася кукуруз. Да, защото това е хляба. Мексиканския хляб. И също така едно голямо какаово зърно, защото на времето какаовите зърна са били парите. Неразменна, да. Точно при майите. А пък тя му поднася брашно и от техните тортиас, защото му обещава да го храни. Да. Действието се развива на морския бряг, свирят с най-различни древни инструменти, които са от мидички, има една флейта, която е само две ноти. Всички се събират, запалват свещите, после отиват и пускат да плуват в водата тези прекрасни венци. Изобщо, наистина, това е, нали, малко нелепо изглежда тук на тия снимки младоженците, облечени в класически европейски дрехи, докато тези белите дрехи, във възможно най-изчистените кройки, са майянски, които трябва да се направят. Но наистина е много романтично. И ако искаш да си направиш един такъв ритуал, поне пък си венчавате душите. Ако не е друго. Много далеч ни пращаш обаче сега. Индия, Мексико... Там е екзотиката. Сега, ако искаш да сме някъде по-наблизо, да отидем в Вилнюс. Къде? Ето при Балтика, наблизко. Къде е близко? В Вилнюс също има местен ритуал, който на мен много ми хареса, но той е много специфичен. Специфичен е с това, че ти знаеш с какво свързваш Вилнюс, ми разбира се, с кихлибар. И може би с стария бароков град. И след като разгледах... Да ти кажа, се замислих с какво го свързвам, но добре с това. От най-запазените барокови градове в Европа, поне според местните. Да. И горе-долу, насякъде в стария град, виждаш едни табелки, на които пише масаж с янтарем, да речем, или амбър масаж и така нататък. И сега, естествено, като съм тръгнала по разкресителния стопаджия, няма там, да отида. Янтар, разбира се. И какво се оказва, че всъщност тук има много тънки работи.
Освен, че има масаж на лице, на тяло, абе на всичко, което можеш да си представиш с кихлибар. Има и нещо като кихлибарен плащ, който е някъде около 2 на 2 метра в един кръг. Дава ти да си обуеш коприени чарапи, за да не ти боцка. И започваш да ходиш по плажа с плавни стъпки, защото след като са направили изследване на кихлибара и са още от древността, той влияе на щитовидната жлеза. Носили са го жени, за да не правят спонтанни аборти. Оказва се, че то от органични вещества и от йод. И точно тези съставки влияят на ендокринната система. С най-различни пръчици има масаж на краката. Същевременно, като те поръсят с янтарна пудра, ти слагат на ръцете копринени ръкавици, защото така се запазвала баланса на енергиите в тялото ти. Още е голяма грижа за твоето чи. Отгоре на всичко има много е важно размера на песъчинките. Защото ако са по-малки от 1 мм, се набиват в порите и после жална ти майка. И боцкат. А ако са по-големи, заедно с мъртвите клетки, смъкват и сумат и живи. Така, т.е. трябва точен размер. Точен да размер трябва да имат песъчинките. Да. Отгоре на всичко трябва да е чист и пресен този прах. Ами ако е трета употреба, той вече е поел енергиите на другите хора. А трябва да поеме и да работи само върху твоята енергия този масаж. Абе тънка работа, има най-различни видове пръчици, топчици, да, които ти натискат на най-фантастични чакри. А на лицето, разбира се, пудрата е най-тънка от всички, най-ситничка, най-финна. Има и масажен скраб, с който те изчистват. Въобще, като отидеш в Вилнюс, през цялото време си казваш, Божичко, ето сега и ние, нали си мърморим непрекъснато за поробителите, ми и тия са случили пък на поробители. Шведи са им били, германци, просветени руснаци. Като гледаш, а като отидеш, примерно, в историческия музей, също започваш да си казваш, ето те пазят, примерно, болярски дрехи от 12 век. На нас такова нещо не може да ни се случи да пазим. Но пък, като имат един също така от 12 век ресторант, който се казва Мединан Кай, в просто сградата е от 12 век, където ти сервират и супа от тиква по старинна рецепта. Кихлибарен, не, и гарантирам, супата не беше от 12 век, но рецептата е. Нищо особено, разбира се, защото каква пък да бъде, нали, супата от тиква. Да. Еми, Маги, винаги като те слушам, ми се прииска да отида, вече съм набелязала 100 дестинации, аз не знам кога ще го направя. Е прекрасно място за отиване, защото там отиваш и осъзнаваш, че всъщност, като им кажеш, че средната им заплата е 450 евро, викаш, е. Обаче, като им видиш сметките, осъзнаваш, че не е. Да. И че са горе-долу на същия хал, защото, примерно, Литва са били някъде около 5 милиона. В момента според правителството са 3 милиона и половина, а според други данни 3. Защото всичко живо се е разбягало и като тръгнеш по селата, хора над 60 и деца до 18. Другите си работят в чужбина и си говорят вечер по скайпа. Да. Но пък, ако събереш кураж, ти пожелавам да отидеш в Мексико, защото... Ще събера кураж. Ще събера да отида. Да, време не мога да намеря, но ще се опитам да го направя. Което добре, и ми обещаш онова спа тайното, което сега не можеш да ми разкажеш. Еми, ще ти разкажа спата от Бутан, което е много смешно. И се надявам да видите, че имам провали по отношение на спата. Добре, айде, може да направим една такава тема. Къде да не ходите, къде могат да ви изненадат или другите? Отидете, обаче да не ходите на спа. Добре, благодаря ти, Маги.